Иден, един от великите класици, и това е кафенето, за което споменах, кафене Демел, и до ден днешен кафене Демел и кафене Захия спорят за оригиналната рецепта на прословутата торта Захия. Спорът е съществен, къде е мармалада, по средата или под глазурата. Виждате, отдавна спорят, кафенето е било създадено още през 1786 година. Тук има и неголям музей на марципана и всичко по витрините е направено от марципан. Така се нарича площада. Грабен в превод означава рова и някога действително тук е преминавал средновековния род на Виена. Три са паметниците. Втория, вече малко се помахне, по-трудно може да го видим. Това е колоната на чумата или триединството, която е в реставрация, но ще отидем по-близо до тази колона. Там ще ви разкажа още подробности. Първият паметник е паметника на свети Йосиф и третия е на свети Леополд, светец покровител на Виена. Най-скъпия магазин Юлио, заедно с символа на банката, най-отгоре виждате пчелата, която е символ и на спестовността. Виенчани умеят да пестят. Свети Петър и една от най-старите градски църкви. Легендата разказва, че самия Карл Велики, за който и утре много ще чуете, преминавайки през Виена, е положил основите на този храм. Като по-късно вече през 18 век църквата е преустроена през епохата на бароко в днешния си бароков вид. Под този купол има една прекрасна стенопис, дело на големият художник от епохата на виенския барок Михаел Ротмайер. Църквата е една от посещаваните градски църкви. Просто ако правите такъв тур из виенските църкви, ви съветвам също да надникнете и в този бароков храм. За тъгъла пък има една къща, също с бяло-червените флагове. Това е една от квартирите, в които живее Моцарт. Моцарт за последните 10 години от своя живот е сменил 17 квартири в Виена. В тази квартира по-конкретно живее семейство Вебер и по-късно гениалният композитор се жени за най-малката дъщеря на семейство Вебер, небезизвестната Констанца Вебер, но все пак голямата любов на Моцарт остава нейната сестра Алойзия Вебер, но брака между Моцарт и Констанца, знаете, че е щастлив и удачен, но този брак Констанция ражда 6 деца на композитора, но само 2 от тях доживяват до пределна възраст. Но те пък не се женят, така че са големите чумни епидемии. По време на последната чумна епидемия загива около 1/3 от населението на града, а градът тогава е наброявал едва 100 000. Но последната чумна епидемия съвпада и с турската обсада, така че това усилва естествено броя на жертвите. И след малко има там гравюра, където по-ясна представа ще придобиете с самата колона. Колона на чумата, която в момента е закрита от скелето, 18 метра, тя е висока. Доста е претрупана, но това е характерно за барока. Облаци, ангели и най-отгоре изображението на Светата Троица, позлатено. Сега отново възстановяват всичко. Бог Отец със земния глобус, Бог Дух винаги във вид на гълъб се изобразява и Бог Син с кръста. Надписа отпред Дел Патри Креатори, Бог Отец Създател. Чисто алегорично, католическата вяра, жената с кръста, побеждава чумата. Това е загиващия образ на чумата. Император Леополд I е коленичил, умолявайки Бога да спаси града от ужасната епидемия. Италианският скулптор тук се обляга от своя натурализъм. Действително много са били смесените бракове при Хабсбургите, оттам и всички тези външни аномалии. Всички Хабсбурги са с тази хабсбургска брадичка, силно издадената напред-долу на челюст прогиния. Вярно, че Леополд I е бил типичен Хабсбург, но все пак и увлечението на италианския скулптор. Катедрала, в случая това е катедралата Свети Стефан и символа на Виена е тази 137 метрова и половина висока южна кула, която виенчани ласкаво наричат Штефан, но ще отидем до самата катедрала, аз там ще ви разкажа подробно. Сега, от тук нагоре е любимата улица Кертнерштраса, също с магазините, с пещите музиканти, с казиното някъде 10 минути, но бърз ход и стигате до операта, иначе по-бавен ход може и да половин час. Но не повече от 15 минути ви е пътя до операта и от операта веднага в дясно
трамвайната линия, как може до операта и тази алея с имената на велики композитори, чийто живот е свързан с Виена, както в Холивуд, но там е алеята на актьорите, а тук с имената на великите композитори. Фактически, започвайки от Моцарт, алеята завършва при сградата на операта. Символа на Виена е кулата Штефел, 137 метра и половина, ви казах, че е висока тази кула. Само пеша може да се качите на кулата. Стъпалата обаче не са малко на брой, 343, така че не е много приятно това изкачване пеша, затова по-лесно и двата входа са платени, ако се изкачите на северната кула от другата страна с асансьор. Панорамите са на еднаква височина, иначе северната кула остава недовършена, тя е висока само 60 метра. Причина за това, че няма две еднакви кули, както във всички готически катедрали, е турската обсада, липсата на средства и затова северната кула е доста по-ниска по височина. Катедралата дълго и продължително се строи. Основният камък е бил положен още преди 850 години, но някъде за около половин век, по времето на този император Рудолф IV. Неговата фигура пак ще ви покажа по-близо. Ще бъдем. Катедралата се преустройва в този си готически вид, преобладява пломтящата готика с финната каменна резба, за която е нужен и по-мек камък, затова от баровик са повечето готически катедрали. Виенската баровик е бил донесен чак от град Залцбург и най-новата част на катедралата, забелязвате сами, това е този пъстър огнеупорен покрив. Стария дървения покрив изгаря по време на войната, той рухва и една трета от катедралата е била напълно разрушена. Зад вас е една много съвременна сграда, която също не е била харесвана от виенчани. Единственият плюс е, може би, че катедралата красиво се отразява в тази сграда. Къщата Хаус по името на нейния собственик, днес е предимно търговски център с добър ресторант, с панорамен изглед най-отгоре, където обикновено президента отбелязва нова година и в 12 часа на всяка нова година едва ли не целият град се събира около катедралата. Само веднъж в годината може да се чуе звъна на най-голямата камбана, голямата Пумерин, която тежи 22 тона и е била отлята от пленените турски оръдия по време на войната, но тя е била първоначално на южната кула, по време на войната пада, след това е отлята наново и сега е на северната кула. Културен стил е запазен тук. Около храма се е намирало и градското гробище, но след като се установява, че една от причините за заразяването на водата и чумните епидемии е било именно гробището, вече то е прехвърлено извън града, но надгробните плочи са запазени и използвани по-късно по време на готическото преустройство на храма. Храма се преустройва по времето на този император Рудолф IV. Фигурата на Рудолф IV от тази страна на разположния ъгъл е неговата съпруга Катерина Бохемска. Императорското семейство е имало право да влиза през императорската врата, както и вие сега ще имате тази чест. По-малкият аршин е зелененото платно. Ако стоката, която се е продавала на виенските пазари, не е съответствала на тези размери, тук се е провеждал средновековния съд и провиненият търговец, запазени са гравюри, е бил поставен в една дървена клетка и е бил хвърлен в реката Дунав, така че справедлив е бил средновековния съд. Влизайки в храма Спираме тук за фотопауза 15 минутки, да се снимате с паметника и след това ще се върнем на главната улица.